Как да развалиш любовна магия с билкова пукана сол и яйце? Ритуалът е от книгата "Живите нишки на времето" от Елеонора Недялкова, позната като графиня Дюшарки. Какво ще ти трябва за ритуала? Нищо скъпо. Една бяла свещ за светлина и защита, купа с изворна или мълчана вода, 3 въглена от кури, от лоза, от липа или от върба, щипка пукана билкова сол, билките избирате вие, едно сурово яйце, желателно е да е домашно, червен конец, вълнен, копринен, памучен, конопен, парче хляб или щипка сол и най-важното – тишина, външна и вътрешна. Намирате спокойно място, където да извършите това, което желаете. Кога се прави? По време на намаляваща луна. Тя отнема и развързва. В събота, след залеза. Тук съм обяснила защо обредът се прави в събота и защо е много важно, когато има магия за разваляне, трябва да се направи в събота, защото всичко, което не е родено с любов, което е вързано на сила и което стои като сянка върху човека, в този ден лесно си отива. Съботата не обича лъжата и не търпи чуждото. Тя не носи ново, но отвежда старото. Тук съм ви дала начините и стъпките, по които се провежда ритуала. Много е важно наричането. Когато докосвате водата с пръсти, казвате: "Вода изворна, вода жива, развържи, вземи онова, което не е от сърце, развържи възлите, освободи нишката да се отреже, да се разплете." Повтаряте 3 пъти. Втората стъпка – да пуснете горящите въглени във водата. И наричате: "Както въгленът пука и пригаря, тъй да прегори чуждото връзване, както солта пука и се пръска, тъй да се разплете чуждата нишка. Който е вързал, развързан да остане, каквото не е родено да умре, от него да се махне, да се върне откъдето е дошло, от него да се махне, да се не лепи, да се не връща, да върви по своя път и там да се разпилее на прах да бъде." Повтаря се 3 пъти наричането. Третата стъпка е обирането с яйцето. Много е важно да следвате стъпките, които съм ви оказала, за да може наричането да има резултат. Яйце бяло, яйце живо, събери чужите думи, събери възли и сенки, събери любов, която не е от сърце и душа. Остави го такъв, какъвто е бил роден с воля и издъх, да бъде чисто сърцето му, да бъде светла мисълта му, любовта да дойде, но не вързана, не взета, а такава, която идва сама и остава, защото е истинска. Преди да се хвърли наричате: "Пред тебе, не при мен, назад да не се връща." Тук съм приложила червената, четвъртата и петата стъпка, изливането на водата. Какво наричате? Както тази вода се лее и се връща в земята, така и чуждото се премахне. Да бъде. И за червеният конец, когато връзвате, наричате: "Да върже доброто, да пази от зло, да няма връзка освен със собствената воля, да има любов, но само от сърце и от светлина. Моят кръг се затвори." Тук съм обяснила накратко какво правите, за да сте наясно. Солта, що пука, е минала през огън. Водата, що съска с въглен, че не е обикновена. Яйцето не е знак, а съд. Прагът е не просто камък през вратата. Дарът е нужен. И много е важно да помните, че чуждия възел се развързва, но вашият кръг се затваря. И само този кръг
ваш чист и светъл и трябва да се грижите да остане такъв от тук нататък. Аз съм лечителката, знахарката, живата нишка на времето. През моите ръце минава старото знание, огън, живи въглени, вода, билки и наричания. Аз го пазя, аз го предавам, аз го вплитам нататък, за да остане живо, за да лекува и пази и днес, да бъде. Тук съм ви оставила своите контакти, работя изцяло онлайн, пишете, отговарям. По телефон не работя. Благодаря ви за разбирането. Пазете се и бъдете здрави.